изцяло заявлявам, че не виж. Човек, ако дете с неща се гледат, така е смисъл, вместо лък. Не, той е, виж, по... Това е един своего рода пророчески комикс. Ние го знаем отпреди, защото сме фенови на списанието и специално на комиксовата поредица за Доктор Джустис. В 512 брой от януари 1979 година историята се казва Един изпуснат вирус и едно към едно на 90% присъздава днешната ситуация. Казвам накратко. Европа е сполетяна от грипна пандемия. Всички са покусени на легло. От Лондон до Москва, от Неапол до Хамбург. Всичко е изтръчкано по леглата. В Световната здравна организация в Женева се е свикана спешна пресконференция. Нашия главен герой, доктор Джустис, води тая пресконференция, защото лицето, което трябва да води пресконференцията, също е болно. И се оказва, че това не е нито хонконгския вирус, който е вълнял 78 година, нито московския щам на вируса. Се оказва, че е разработен вирус, който е изпуснат от лаборатория в Лондон. Доктор Джустис лети спешно за Лондон, за да разследва случая, да открие какво се случва. Открива съпругата на човека, който е шеф на лабораторията, но той по една мистерия на обстоятелствата, си е самоубил, поне така казват. Тръгват да разнищват случая, откриват замесени високопоставени лица, които искат да възпрепятстват доктор Джустис, откранали са документацията на ваксината срещу този вирус, няколко страници екшен, комикс екшен с източни бойни изкуства и накрая доброто възтържествува. Доктор Джустис арестува това високопоставено лице, нещата си идват на мястото и доктор Джустис е повален на легло. Обаче, какви са другите пророчески елементи в комикса? Едно към едно се пресъздава днешната ситуация. Полицаите в Лондон са нарисувани с кърпички, с маски на лицата. Тихат дори гвардейците пред Бъкингамския дворец. Госпожа Бенсън, която е съпруга на самоубилия се, поне така в комикса, лекар, който е открил ваксината, за нейния прототип е използван образа на Маргарет Тачър. А тя по него време все още е лидер на опозицията и министър на екологията в сянка. Само 4 месеца след това става първата жена министър-председател на Англия. И другия пророчески елемент в този комикс е, че в синхрон с днешната ситуация, преди 2 години, през 2017 година, известни американски милиардери бяха открити, самоубили се поне така в тях, които бяха открили ваксина, лекарство, което помага за един от щамовете на коронавирусите, нали казваме, че той мутира. И американският президент в момента лансира това лекарство и то наистина, поне така казват хората, помага за лечението с коронавируса. Ето още един паралел между комикс пророчеството и днешното време. Хепи енд е много интересен, той е обоснован с английския хумор, защото доктор Джустис попада на един лекар, който му дава телефона на госпожа Бенсън в Лондон и той също е повален, той е негов колега на легло и той се лекува с Ямайка, с уиски Ямайка и така свършва и епизода, препоръчват си лекуващия лекар на доктор Джустис, му казва как се лекуват хората и той казва, мой английски колега ми препоръча да се лекувам с Ямайка, но правят бележка, че англичаните не са все пак като хората. Прототип негов ползват Ален Делон да го нарисуват, но да, прилича да. На Ламбо повече на Мария Стефан. На Ламбо? Стефан Ален Делон да не го... Да, Ален Делон. Графиката е дело на известния Рафаеле Карло Марчело, който е един от локомотивите на европейския комикс. Сценариста Оливие също е школуван 30 години в списанието. Интересното е още с първа страница, че самото изображение на вируса напомня на самата планета, която някак е унапастена от този вирус. От друга страна, забележителното е, че върху географската карта на Европа този вирус преобладава, е разположен върху Северна Италия. Ето още една аналогия, която е най-малкото зловеща. Една от другите интересни графични забежки на автора, точно в тази серия, е, че той е нарисувал и себе си като един от героите. По принцип Марчело се позволява много рядко да прави това, тъй като това е изкушение за всички художници на комикси, но в случая той го прави много чаровно.
Както спомена и Стоян, за образ на съпругата на доктор Бенсън е използвана една иконична снимка на Маргарет Тачър по-младите години. Горе-долу това е времето, което тя посещава и България в качеството на министър на образованието. По него време била много впечатлена от нивото на образование в България. Тоест, тая рисунка е още един от похватите, които Марчело винаги използва, за да внуши някакво художествено послание. Също интересно е и това, че в края на комикса виждаме много добро изображение на лице, на човек в близък ракурс в лице, който страда от този вирус. И тъй като вече всички имаме опит със страданията от подобни вируси, като цяло можем да разглеждаме този комикс не само като един куриоз за нещо, което е предсказано, но да го разглеждаме с очите на хора, които са минали през това или поне се опитват да не минат. Още една причина много добре да се съобщим на графично ниво с това органично повествование, което много добре съвпада с сухия сценарий. Специално този епизод завършва с едно леко усещане за неспокойствие, защото може би в много редки случаи главният герой, който винаги се справя с проблема, остава на легло. Тоест, очевидно е, че тук е търсен на момента на предупреждение към читателя, а не само забавната част, която винаги завършва с един захаросан хепи-енд. Не, по-скоро тук мисля, че говорим наистина за едно тревожно послание, което на времето си може би е било навременно. Дали сега е по-различно, бъдеще ще покажем. Тъй като епизодите с този герой са над 100, ние и друг път сме се натъквали с колегата Стоянов, че има и други пророчески моменти. Такива са настъпвали с олимпийски игри, с много политически тревожни моменти от най-новата история на Европа и на света. Да, има. И този е поредния, но този просто прави впечатление колко прецизно съвпада с реалността, с живия живот. Но далеч не е единствения. С какво може да ме оплашите още? С абонамент за списанието за следващите 2 години, ако трябва да стоите вкъщи и да четете комикси. Англичанин тук с маската. Ето нали как почва да киха този, а пък довършва кихавицата животното. Така че наистина с вирус. Тук е ударил подписал. И там се е подписал, да. А той не се подписва на всеки епизод. Да. Той е нали оградата на Бъкингам? Да, бе, да, бе, Бъкингамския дворец, той е точно... Да, нататък. И тук ми направи всичко. Ето кръквици и катанията и точно израстат стихартуса. Обаче, ето тук ще снимат механичния модел.